На какъв етап е картината? По средата горе-долу разработвам детайли и разни моменти тук от картината ги разработвам в детайл. Впоследствие може да се наложи да се обобщат някои детайли, да се акцентира някъде. Колко етапа има при рисуването на маслена картина? В началото, първият етап, скицирам с молив върху бялото платно. Тук в момента няма скици. Тук няма, тук е вече на напреднал етап. След като я скицирам добре, направя рисунката с молив, избирам си някакъв цвят, нали, с акрилни бои, охра, топла охра, примерно ако е за пролетна картина, където има повече свежо, жълто-зелено, гледам подложката да е по-червеникава, по-топла охра. Тоест прави се подложка с един топъл цвят, защото нека да обясним, че всъщност маслените... някъде на места тук топлия цвят на... Маслените бои са по-различни от постните. Защото, например, ако акварела трябва да бъде лек и да се нанася от първия път, маслените картини стават по-красиви, когато има натрупване и така цветът се обогатява. Това е техника, многослойна живопис, в смисъл с доста слоеви да има. И когато маслената боя е поставена само един пласт, цветът е много по-постен, много по-суров, се казва. Няма толкова много нюанси и не въздейства така добре, както когато е с много слоеве. Това, което го правя като един общ тон, нали, да се покрива моливната рисунка, се нарича имприматура. То е цветна подложка. За да се започне, като се направи цветна подложка, примерно тук при разработването на небето, тези цветове се изпъкват много по-сочно, нали, по-осезателно. Бялото, нали, може да се извади. Тук даже, ако се гледа човек по-отблизо, се вижда долната подложката, имприматурата. Тя се лечи, цветната подложка. Тук. И смисъл е, че цвета става много хубаво. Да, за мен е най-важното цвета, който искам да постигна. Тук е един пролетен пейзаж. Зеленената е все още свежа, жълто-зелена. Има по-лилавеещи оттенъци на места, нали, за разлика от есенните пейзажи. Също както в природата няма монохромни неща, всичко е с най-различни нюанси и разцветки, така и маслената боя заради многото слоеве постига същия подобен резултат. При маслената боя характерното е, че когато изсъхва и, нали, са няколко слоя, тя започва при изсъхването да има лека прозрачност. И долният слой започва да се прозира. И тук сега, например, където е по-изсъхнало, се вижда богатството на цветовете. Нали? Виждат се и по-долните цветове и по-горните. Отделно аз използвам медиум, който правя с восък, това нещо. Това е восък с ленено масло, с дамаров лак и прибавям го към боите. Като се прибави към боята става по-пастьозна. Като се нанася, има лек релеф, нали, създава се една фактура, която е приятна за гледане. Да. И това е при натрупванията. Примерно натрупвам при облачета и си правя фактурка. Да. И всъщност маслената боя не се разрежда с вода, се разрежда с терпентин. И даже не е хубаво много да се разрежда. Тя е хубаво като паста да се нанася маслената боя. Работя с шпатула. Хубаво е накрая също да се фернизира, когато е готова картината, за да може да се фиксират цветовете, да изпъкнат. И също маслената боя, характерното за нея, че е много по-дълготрайна, нали така, от другите. Да, ето сега разликата примерно, да се види един етап, другия. Ето това е в момента само на първи етап, където боята е нанесена по-тънко. И стои много едно плоско, измито. После това е вече следващ етап, където е обработено и се вижда натрупването, релефа. Според мен, както и тук. Тук е разработен повече предния план и има едно по-богато насищане, релеф. По-приятно е. Благодаря. Приятна работа. Мерси. Чао на всички.